ден пореден. Аз и моята шушонка днес. Закуска за шампиони? Да, какво ще правим днес? Днес трябва да оправим там долу, където е масата. Така. И трябва да блъдисаме столовете. Така. И да видим градината, защото има изключително много домати в момента. Така. Трябва да ги оберем. Така. И ще правим кюфтета от тиквички и зеленчуци на фурна. А друго? А, да вземем пежото. Да. Да оставим буса. А преди това? Да разтварим водата от буса. Да. И да покажем всъщност защо имаме буса. И да покажем как пестим. Какво? Финанси. Точно така. Айде сега ще пинем едно кафенце и ще действаме. О, какво има тук, бе? Леле. Красота. Да. Много бляскаво такова. Като на русалка. Само, че не съм на морето. Нищо. Ето мъчоците как си живеят. Сутрешна рутина и писанчо. Така, кафенцето го изпихме. Ама какави Калина. Не иска да става. Както знаете, тя е много мързелива. За разлика от мен. Който сега отивам... Оп, чакай, че забрах ключовете. Сега отивам да ви покажа как може да си помогнете към семейният бюджет. Както знаете, ние ходиме и си наливаме вода от халите. И последният път направо прекалихме. Защото някъде около 40 туби вода. 4 по 3, най-добрия случай, 12, 120 кинта сме спестили. Целият бус е пълен. Сега ви показвам, разтоварвам и после отиваме да вземем пежото. Лекостта. Тарам! Та! Хубавото на това нещо е, по принцип, оня ден си го умувахме това нещо, че сега имам и гараж. Бус, гараж. По-рано да, не съм взимал ключа за гаража. По-рано това нещо се случваше. Спираш колата на паркинга, прекосяваш тази пешеходната зона до входа, отваряш входа и ги носиш до първия етаж, където се намира асансьора. Всичките туби. След това на няколко пъти джик-так с асансьора нагоре. Като ти го вземат един-два пъти е проблем. И цялата тая манипулация се проточваше много дълго време. А сега просто си го стоварвам в гаража. Е да, от гаража до тук трябва да ги докарам, ама пълно щастие няма. Така. Взимахме ключето. Сега разтоварваме и отиваме да видим майстора какво е направил с пежото. Обади се момчето вчера. Каза, че 150 лева ще струва тампона, 40 лева за смяната, 200 лева. Каза, че колата е в много добро състояние. Няма нищо належащо, което да се прави. Нали? Казал съм му да я прегледа. И каза, че е добре. И сега ще му оставя и бусчето да видим какво ще направи с него. Спирам да говоря, защото трябва да разтоварвам тубички. Така, разтоварих. Сега не знам дали тук ви бях казал, ама ето. Тук съм разгубил пейката. Долната част, където беше скъсана е там в ония край. И съм взимал сега нещата. Ще се опитаме днеска да я закараме някъде на шивачка. Да може да я затъкат. И да си възстановиме и люлката. Сега отивам да видя Кали дали е готова. И поемаме на път към майстора.
Така, сега отиваме да оставим бушчето и да си вземем пежото. Бушчето, само да кажа, че продължава да го прави това нещо с пищенето от датчика. И сега ще го обясня това нещо на този майстор, въпреки че при другия майстор буса седя 2 седмици. Даже му бях казал да смени масло и такива работи, той съвсем е забравил, най-вероятно. Така че сега ще го обслужим както си трябва и ще говорим да видим това датчик дали ще може да се оправи. Ще се опитаме да го, пак ще говоря с... Предния път не можа да говоря с него да го запиша, сега ще се опитам да говоря, да си кажа мнението, защото след като прегледам буса, пак иска, нали, да ми каже, да ми даде обратна връзка предишния майстор, какво е направил, какво не е направил. Оправданието на предишния майстор беше, че той е тръгнал да слага този датчик на... То се води манометър за налягането на маслото, но просто самият датчик е дефектирал и явно се е оказало прекалено сложно да поръча някакъв друг датчик и да го направи. С две думи, в София на майсторите не им се занимава. Няма такова време. Плюс това, този майстор, където ходих, е на околовръстното, там потока е такъв, така че... И предпочита да правят нови коли. Правят нови коли, скъпи коли, но Любчо, въпреки че си направи скъпата кола там, и той също не е доволен и върна Мерцедеса за рекламация. Така че искам да видим този майстор какво ще каже. Завийте наляво. И ще дадем обратна връзка. Искам буса да си го възстанове, да си бъде перфектен, както виждате, буса си върви. Единственият проблем е, че пищи датчик. Ето сега ще ви покажа кога пищи датчик. Като намалиш малко, ето тук някъде, ето. Това е единственият проблем на буса, който направо мене ме вводява. Завийте наляво. Та ще се опитам да склоня майстора да даде някаква обратна връзка и да се снима. Както знаете, за много хора това със снимането е голям проблем. Лътват си граматиката. След 400 метра, завийте надясно. Добре, бе. Така, лътват си граматиката и така. Не ми е комфортно да се снимат, но... Това е, което ми се върти в главата. Сега ще... Стигнем в сервиза и ще видим на къде ще продължи този видеоклип. Готово ли е пежачето? Аз съм с буса. Ще го погледнеш ли? Добре. Първо в пежото ще видим и за буса на тези. Ако искаш дай буса, там е... Ама този буса трябва да го караме реално. Добре, се повърваме. Карай! Шишо, я слез малко. Оп! Оп! Това си потърваме. А мога ли да снимаме, братле? Че много ми е важно, аз си водя такова. Добре, чакай. Така, с майстора сме. Сега ще тества бусчето. Да ти разкажа и на тебе на 2 на 3. Купих този бус, беше с счупена скоростна кутия, да я възстановим и излезна златно. След това я занесох на един майстор. Смятам, че се справи много добре. Обаче не беше от София майстора. В момента проблема му е, че между 1500 и 2000 оборота пищи датчика за налягането. Или поне така ми казаха. Седя 2 седмици при един майстор. Ей, това е проблема на буса. Това имаш ли представа от какво е? Понеже цялата история на буса, какво е правено, как е направено и така нататък, къде е ходено, съм го снимал и затова искам, нали, като го прегледаш, да ми дадеш обратна връзка и ти. Искам да му смениш там масла, филтри. Това е масла и филтри, което добре, да се обслужи. Моля? С какво масло го караш? С какво масло? Да ти кажа честно, нямам представа какво масло е сложило последния път. Мислиш, че може това да е от маслото ли?
Ами добре, смисъл, какво ще направим? Първо ще сменим масла по филтрите. Първо ще я закача, ще я покарам да видя какво точно прави, дали има налягане. Казаха, че са го мерили налягането и че налягане си е имало. Било фабричен дефект и един човек от канала каза, че имало два датчика за маслото. Този сега ми каза, че е сменил само единия. И по принцип, като отидох при него, той каза дори да го смениме, пак ще прави така. Затова отидохме на варианта, в който да игнорираме това нещо и да сложиме нанометърче. Добре. А така ти казвам, The Fun Cus Pass. Peugeot-то е добре. Да. Добре. Тампона се беше скъсал и разпаднал. Ясно. Иначе как го усещаш, гусчето? Добре се. Просто това пещеря направо ме скарва извън релс. И само е тука го прави. И го прави когато е загряло. Когато е студено, не го прави, да. И между другото, аз го карах много дълго време този бус. Много дълго, примерно половин година. И го бях опънал на магистралата, така карахме до Стара Загора почти 160 и малко преди Стара Загора изпищя това нещо. Мислех, че маслото нещо е свършило, протекло, нямаше му нищо. Маслото си е където трябва да си е. Просто почна да го прави. Така че това, което казваш, че ако се смени маслото, може би ще има някаква логика. Ако случайно се... От тогава не. На този майстор не си казах, дадох му да направи манометъра и... И да смени маслата, ама не съм сигурен дори дали е сменил датчика. Затова искам да те снимам и да кажеш твоето мнение, сменил ли е, правил ли е нещо според тебе. Нищо не мога да кажа без да видя. Да, да, да. Добре, спираме видеото. Като прегледа буса, ще даде обратна връзка. Така, успях да го спомня момчето да се снима. Обясних му на 2-3 какво не ми харесва по буса. То са нещо, някакви неща с музиката като цяло. И каза, че ще се позанимае, ще направи каквото може да направи. Ще го прегледа първо обстойно, ще го закачи. А сега да видим пежачето дали е както трябва след смяната на тампона. Така че още 200 кинта, точно 4 бона в момента ми е легнало, с прехвърлянето още 300 ле. 4300 сме до момента. Дръж, любов моя. Секунда. Я да видиме. Не, няма лоб, няма троп, няма нищо. Не, да, да. Няма го това, което реално беше проблем. Еми количката, сега се надяваме да е, да ни слушка. Да, да, няма го това. Иначе тая кола, между другото, е много приятна за каране. Волана се върти много леко, седалки са много удобни. И возията е много приятна. Нали, знам го това за коли, сопичка, мачка и елхичка да не се карат. Тук на къде сме, не знам. Насам. Но казвам ви, че е приятна. Плюс това, това е кола, която е от мой познат земата. Имам друг познат, който кара такава кола. Жеко, който също взима колата от свой приятел. Жека, ако гледаш, поздрави. И като цяло, мисля, че този модел на Peugeot са приятни коли и са, така да кажем, сполучливи. Сега, както знаете, аз нищо не разбирам от коли, така че това, което ви казвам, са си просто убеждения на един лаик. Както виждате, каквото се щупи по колата, винаги влиза в сервиз. Когато карах Волвото, не ми се налагаше да влизам в сервис, но сега всичко ми излиза през носа. Но тогава не живеше в гората. 6-7 години, ама това не са проблеми, които са от гората. Това са проблеми, които така сме купили колите. Просто на Волвото съм случил. Както и на мене. Както и на тебе. Между другото,
Волвото е единствената кола, която съм купил нов нос и съм супер доволен. Тераното също го купих нов нос и съм супер доволен. Чакай, Джони. Колите, с които имам супер много проблеми, това са колите, които съм купил от България. Но с буса аз си го видях, че беше преправен и така нататък и така нататък. Вината си е лично моя. Сега, отиваме до Младост да напазаруваме малко месо и да намериме шивач, да, или обущар, който да направи платнището на люлката. Защото утре чакаме гости. Да. Значи, за ръщата е голям, но може да намерим нека неща, и то не знам какво. Нека ще върши, само нека неща, да ви свърши работа. Младо две. Здравейте. С вас говорите по телефона, жена да говорите. Това е много спешна поръчка. Ей, това нещо само да ми го затечеш по най-грозния начин, обаче да стане много здрав. За какво е това нещо? И това е така долната, така люлка, градинска люлка. Значи това по този начин за така няма да стане здрав. А по кой начин ще стане? Това е му сори парче. Да, бе, това ми е парче. И какво разбирам го спешна поръчка? Ей, сега да стане. Не, сега няма. Абе, човек, три машини имаш тук, да как да стане. Три машини, просто и други неща. Има и други неща. Няма никакво значение. Някой парче кожа, някой скъсан чепик може да използваш. Кожа не чепик ще използвам, но... Няма да до час може да го направим. До час? Да. Или час, час. На момента няма как да стане. Просто имам други неща, които ще да си взема с едно. Добре, то пиши, че си в 2 часа, сега е... Добре. Ще ходя да пия някакъв кафенци. Да. Значи дай едно телефон, че само като съм или това, където звънявте преди малко. Да, може да, него ще запиши един мой. Значи, като го направя, ще звъня. Супер! Добре, много ти благодаря. Е така всичко става с молитви в София. Не знам що. Добре, че съм супер нахален. Сега човек каза да ходим да пием кафенце някъде за един час. Е, нали знаеш къде ще ходим? Къде? При Мимо. А, да. Ага. Добре. Тя дали ще е на работа? Не знам. Добре, отиваме. Айде. Е, дай да й се обадим първо. Добре, де. Така, след като оставихме седалката на пейката на обущаря, който трябва да е за шие, дойдохме до един месарски магазин, за да купим мръвка за утре. Купихме, отидохме да пием по едно кафе в механата и сега отиваме да си вземем платнището. Тъкмо влязохме в механата и човека се обади. Това са около колко? 20 минути? Бързо бе, 20 минути. Да, бързо. Тръгваме и сега ще видим как се е справил майстора шивача. Само искам да кажа, дано да се е сетил, тъй като му обясних какво е това, че парчето, което трябва да го сложи, да го е сложил отдолу. Може да е сложил и отдолу и отгоре. Сега ще видим какво е направил и ще покажем. 15:10, вече сме си на наша територия и си носиме мръвите към хладилника. И сега, тъй като по-голямата част... А, капковото работи, виж шо? От деня си отишла. За капак Роско ми се обади да ми каже, че едни клещи, които кримпят интернетски кабели, му трябват, понеже ми ги беше дал назаем. И сега трябва да ходя до Младост да му ги закарам. А ако беше се обадил по-рано, Роско ще бъде много по-лесно. Ма как ти да е. Дал ми човек да си свърши работа. Сега на него ми трябват щънища. Ще ходя да му ги закарам. А между другото, седалката е готова. Много съм доволен това човек как е направил. Много бързо я направи. 10 кинта ми взима. Но ще ви покажа малко по-късно днес, когато я сглобя. Сега отивам да закарам клещите на Роско. Естествено, Роско ми е много голям приятел. Трябва да знаете вече, тези, които следят канала. Няма как да не му занесем от нашите доматки. Имаме ли шишо? Ето тук само да покажа. Ето.
И като върнем, я. Толкова имаме, че нямаме време да си наберем домати, да си ги направим. Изгнили на кола. Да. Да. Ето. И доматките. Оха. Така. Кошницата на Роск е напълнена, обаче се чухме с него да го видя дали си е на адреса, дали си е в тях. Но не се разхождам бъдева. И той ми вика, аз даже още кабел не съм такова, звъните отдалеко, вика да ти кажа. И се разбрахме да се видим, т.е. той ще си вземе кошницата и клещите от къщи и няма да се разхожда. Понеже оставих колата да работи, защото нали слизам, вземам и заминавам. Спирам си количката. Между другото колата е добре, няма дрън, няма лоб. Така, гасиме. И отивам малко да си легна. Кали вече направи този грях. Смятам и аз, тъй като е голяма жега. И после ще поправим под навесчето. Утре, както разбрахте, чакаме гости. Но няма да се даваме зор. Не може само зор. Трябва малко почивка. Сега знам, че много хора ще кажат, че някой друг ми върши работата, обаче въпреки, че е така, аз много се изморявам и трябва да си почивам. Така че, на малко по-късен етап ще продължи това видео с каквото дойде. Не е ясно с какво. Часът е 4:30. Какво сложи там? Шоколад. Защо? Защото тяме на гости. Къде? Е, при Петър. Да. Айди, вземай. Роско се обади. Вика, я, вика ми, ела на гости. Че не съм те виждал отдавна. Гледам, че има желание да идваш. Така че, доматките, които му ги набрахме, тъй или иначе ще му ги занесем. И те така, отиваме на гости на Росендо. Оп, часът е 9:30. Ние набързо, ама не сме се виждали отдавна. Та малко укъсняхме. Сега по план ще закрепиме люлката. Ще ви покажем и може би с това ще приключи днешния ден. Ще ти нещо да кажеш? Не. Хапна ли? Хапнах. Добре ли си прекара? Да. Да, попочинахме си малко, айде в гората. И днешния ден мина като мързелив ден. Да, е така, шик, айде. Но важното е сме живи и здрави. Точно така. Айде, вече сме си вкъщи. Барни Лиглиото, ако не сте го виждали, е годи. Това е Фред. А да, това е Фред. Барни го няма. Преди. И мачките, които ревнуват. Ма той ги вижда. И сега знаеш какво ще стане? Абе, аз нямам намерение. Виж го този какъв е. Не съзнава, че ако стане Фред, стане само на Варенка. Фреди! Айде, моето момче, ставай. Ставай. Ставай! Дай лапа. Айде, стига си го лигосвала. Дай да видим това. Пейката. Да. Чай да забърши камерата. Хайде дай. Тя е от заре в колата. Тя покажи. Тя хубава, ти знаеш, че една тапа беше хабана да скъпи майстора. Тапа? Да. Кова тапа, бе? От кафеарите. Тарам! Вече сме тук на светлото. Ти видя ли как го е направил човек? Да. Я? Смятам доста добре. Ето. И отдолу е подложил парче. Еми, аз смятам, че доста добре го направя. Сега остава да я сглобя грамотно. Да, и да видим дали това ще влезе в това. Кое? Това, в това. Я да видя. Е, ще влезе, бе. Айде. Айде.
Искаме да изкажем огромна благодарност към всички вас, които ни подкрепяте с членство в канала или еднократно с бутона Благодаря, който се намира под всяко видео. Вашата подкрепа ни дава възможност да продължаваме да създаваме съдържание и ни вдъхновява да се развиваме. Специални благодарности към нашите членове, които към този момент са: Петър Дедьов, Иван Акова, Георги Вълчанов, Снежанка Александрова, Цветана Йотова, Марио, Нина Василева, Гита, Мирослав Павлов, Снежана Иванова, Габика Ганчева, Севи, Кристиана Тонова, Мак Андъртейкър, Иво Иванов, Фил Йокс 3, Виктор Николов, Калата Калудов, Сашо Божинов, Каналът, който е изтрит, Марин Карагьозов, Миро, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Каналът, който е изтрит, Жорката, Йордан Щерев, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Вашата подкрепа е от съществено значение за нас. Всички станали зрители могат да обмислят възможността да ни подкрепят, като станат членове на нашия канал. Вече 3 години пускаме видеа ежеседмично, без да ви рекламираме или продаваме каквото и да било. Ето защо вашата подкрепа е толкова важна за нас. Като членове, вие ще получите достъп до видеята с ремонти по новата ни къща, както и още много задкулисни моменти. Членството ви ще ни помогне да продължим напред и да подобряваме съдържанието си. Всеки един човек е важен за нас. Независимо дали сте зрител, абонат или член на канала, вашата подкрепа означава много. Заедно ние изграждаме общност, която излиза от социалните мрежи и се превръща в реални приятелства. Благодарим ви, че сте част от нашата история. Нека заедно да създадем бъдещето на този канал. Направихме ли пейката? Мисля, че да. Малко не изтурмуса тази пейка. Да. Дай да покажем как. Ето вече защита. Вече си е направена. Имаме си мачка. Нещо да ще казваш ли, защото ще спирам това видео. Пожелавам приятна вечер на зрителите. Благодарим ви, че ни изгледахте. Ударете по едно палче нагоре заради Чико и заради нашия ремонт на пейката. Както ви казахме, когато я взехме през април, ще я направим. Ето, направихме я в края на юли, но я направихме. 3 месеца по-късно. Да. Но си изглежда вече добре. Да. Имаме си здрава пейка. И ако се внимава, може да се ползва много дълго време. Между другото, докато седнеш тук, ето, реално няма никакво напрежение тук. Така че не знам въобще как се е скъсало това нещо, но се тая. Добре, дали видеото продължава? Не. Това е видеото. Как е викалинката, така каза. Край. Край.